центъра на Добрич има едно място, където миналото става видимо, става осезаемо. Под клоните на старите дървета е кълдаръмената улица на занаятите. Етнографски комплекс Стария Добрич е построен през 70-те години като архитектурна среда за запазване и съхранение на стари, характерни за региона занаяти. Една малка, но ценна и много скъпа част от нашето културно наследство. За нас, за бъдещите поколения, за всички отблизо и далеч. Тук в работилниците разбираме защо в забързания делник имаме все повече потребност от духа на традиционното и изконно българското. Със своята атмосфера и възрожденски стил комплексът ни въвежда в изкуството на майсторите. Ковачи, гранчари и изографи са само част от чудния свят на Стария Добрич. Тук може да се види процеса на създаване на българската шевица, на гранчарското изделие, на дърворезбата. Занаяти, които са устояли на времето и продължават да живеят чрез любовта на майсторите. Дърворезбарят е човек, който усеща дървото не само с ръцете, но със сърцето си. Всяка резка над летото влива енергията на майстора в парчето дърво и го превръща в част от самия него. И всяка дърворезба носи послание, има собствен живот, който разказва. Живот, който остава и след нас, и по който бъдещите поколения ще учат за стария български занаят дърворезба. Койчо. Дърворезбата е една магия. Просто тя такава обхваща и въвземе, че забравяте за всичко останало край вас. Мислите само за нея. 47 години го работя. Сина ми е потомствен майстор, невероятен майстор. Внучката ми и тя работи. При мен не е омръзнало за секунда всичко това. И винаги търся новото, новото, иновации, винаги ни изработваме само уникати. Дървото наистина е една жива материя, то има излъчване. По-голямото излъчване е от майстора вече. Много е важно майстора какви положителни качества притежава, той ги слага вътре в стои дърво. И вижда дървото как се събужда, как оживява. Това е тръпката и магията в цялата работа. И сякато и говоря след толкова години, работа също съм настъхнала целия. Дърворезбата е един художествен занаят, който е много четлив от всеки. Това съживяване на дървото в ръцете на тези деца, то просто ги омайва и омагьоса долу горе като мене. Запознах се с Койчо. Веднага се допаднахме като характери. Той е един невероятен учител. Учени не само на дърворезба, учени на неща от живота, учени как да изживяваме момента, как да работим с любов и да даваме всичко от себе си и да го изразяваме като изкуство. Няма важен инструмент, защото те се използват абсолютно всички. Въображението тук се използва напълно. Няма ограничения в дърворезбата. Това е изкуство. На мен много ми харесва. Аз си ги обичам като деца, защото като мои деца, защото давам всичко от себе си. Аз не съм от майсторите, които на времето знаете и снавщината. Всеки майстор крие нещо. Не, искам да го дам всичкото на тях. На тях, на децата моите и на тези деца, които са толкова чаровни и харизматични, че просто без тях ми е много трудно. И дано школата се запази. Той е дълъг процес. Не става с гледане.